Здравейте! Това е моят канал Антонина Цайкова и днес ще ви покажа моята книга Виолета. Книгата се казва Раздвоено сърце на Виолета и е много хубава книжка. Аз съм стигнала до... Може да отворя. До 8 глава. Скоро стигнах, т.е. днес. И отзад всичко от началото се описва. Мога да ви го прочета, ако вие не го виждате. Малко е размазано, няма значение. Да, много интересна книжка. И сега ще ви покажа картинките. Аз тук малко ги бях написала и тук бях написала хихи, макар да не се вижда много. Когато Людмила се облека за реклама като за прасе и цялото училище след това и се смееше. И тук Виолета малко смешно седи и затова направих тези въпросчета. Всеки се чуди какво става изобщо. И да, това с Леон беше малко прекалено, но с Томас не беше, защото мразя Томас, винаги ще го мразя и да. Според мен Томас не е за Виолета. Но пък от друга страна... Бум! Тези двамата се отиват. Леон и Виолета. А Людмила се отива с Томас. Това бих казала. И Людмилка. Людмила в третия сезон става добра, макар че всичките 2 сезона не знам защо е лоша. Да. Ще направя едно видео Томас срещу Леон. Искам всички от вас 10 коментара, най-много да събера и после ще ги сравня. Кой е за Леон, кой е за Томас. И който спечели, той спечели. Чао!